Познали коя е тази гума? Всесезонна гума Michelin Cross Climate 2. Гума проектирана да се справя добре както през зимата, така и през лятото. Сменяш по-малко гуми, харчиш по-малко нерви. Подходяща за градско и магистрално каране. В сайта на Michelin има оценка 4,7 от 5 от над 2000 ревюта. Хората са супер доволни, но дали това е валидно и за България? Изгледай това видео и разбери. Официално одобрена в Европа гума за сняг, технология термично адаптивна смес на протектора, който се адаптира към температурите. Стъпките върху блока подобряват сцеплението върху сняг, докато блоковете на V-образния протектор максимизират контакта с земята за спиране на сухо. V-образните жлебове, предназначени за оттичане на водата, осигуряват добро спиране и на мокра настилка. Тестове AutoBuild, Tire Reviews и ADAC поставят гумата в топ всесезонни гуми. Добро и отлично представяне на сухо шосе, мокра настилка, заснежени пътища. Но дали това е и реалността в България, където температурата може да варира от минус 20 до плюс 40 градуса. Това е амплитуда от 60 градуса. В райони с умерен климат, вероятно тази гума ще ви свърши добра работа и няма да се налага да сменяте гуми лято и зима. Но ако карате в екстремни условия, тогава за България ви препоръчваме класическата сезонна гума. На този размер гумата се произвежда в Испания. Пресен дот, бърза доставка в цялата страна, DriveSafe гаранция. За консултации и поръчки на посочения номер или директно на всичко6.bg. Всичко 6.